Идвахме просто така, че сякаш тук ще се случи нещо.
Ангели ще дойдат, направо Господ ще стеде, ще ни каже нещо, ще ни издигне, какво ли не. Нямаш търпение кога ще дойдеш, кога ще дойде петък, четвъртък, неделя, за да може да се съберем. Кога ще дойде срядата за младежкото. Сега една грешка, две грешки, първата любов се отива. И след това идваме, ставаме християни само на думи. Това не трябва да е така. Трябва винаги да живеем в първата любов. И точно това пише Йоан. Имам това против тебе, че си оставил първата си любов. Не оставайте първата си любов, защото тя е вечна, тя е истинска. И искам да ви насърча с това. Не правете грешки, защото първата любов ще си отиде. И първата любов трябва да е каквато беше първата. Амен. Амен. Бъдете благословени, аз много се радвам, че съм събран тук. Jesus.
на Сам тебе,
спаваш, докато се сме. Само ти, Исус, само ти, Исус, само ти. Thank you.
после оздравейте, християнине, християнине, що ми звикам ти да кажеш, Боже, ето ме. Християнине, християнине, що ми звикам ти да кажеш, Боже, ето ме. Надежда ли изгуби, друг Бог ли възлюби, там не може чадо ти да чуе гласът ми. Надежда ли изгуби, друг Бог ли възлюби, там не може чадо ти да чуе гласът ми. Не са единени и тъй уморени, ако още тъй стоите, ще се заблудите. Не са единени и тъй уморени, ако още тъй стоите, ще се заблудите. Християнине, християнине, що ми звикам ти да кажеш, Боже, ето ме. Християнине, християнине, що ми звикам ти да кажеш, Боже, ето ме. Отят не оставяй, баща си не забравяй, че за тебе мога всичко чадо да направя. Отят не оставяй, баща си не забравяй, че за тебе мога всичко чадо да направя. Християнине, християнине, що ми звикам ти да кажеш, Боже, ето.